Хора, пета част! Четвърта част бехме се трудили да минем този левел. И затова днес ще го минем заедно. Какво правиш? И сега, нека да започваме с играта. И както виждате, ето това бехме. Имаме 300 пъти като коте. Хора, видяхте ли, че има някаква част на пъзъл? От един пъзъл, ако не сте гледали втора или трета или първа част беше. Не, хора, не знам как го казах, че съм го напуснал. Ще мутнеш ли да пилкаш? Не? Хора, това беше доста трудно. Значи, трябва да бъдеш много бавен на това, но просто доста трудно. Ще се опитам така. Така може да става. Тука. Брони. Не, хора! Мисля, че ще бъда сейф. На мен е толкова трудно, полеко, че не мога да го мина изобщо. Добре, не, хора, аз този път това не мога да го направя. Аз, давайте пъдема, това беше уникално трудно. Умрях. Аз съм гей. Аз разбрах какво трябва да направя. Хора, много ми е трудно. Ако искате трябва тая игра, трябва да имате PlayStation 5 и тя е свободна, без пари, уникална. Вече ме идосва. Вече доста готина, така че ако искате да имате, дайте, вземете си PlayStation 5 или четворка, или тройка, или двойка, или първия, или нула. И пак ще ги има, щото знам на четворката или на тройката. Пак. Успях. Самолета ми. Умря ми самолета. Не! Извинявам се, хора, просто беше ми паднала камерата. Добре. Не, тия топки ме идосват, тия топки ме идосват.
този пъзъл. Ако го видяхте, ето го пъзъла. Трябва да го взема хора. Свежа. Хора. Електро. Доста ми струва този лево. Те ще го направя хора. Добре, това вече е мотива. Доставник бега. Заради тебе се умря. Не. Само се посмея. Не. Бега. Не бот. Хора, трябва да го направим. Сега е нашия момент да го направим. Взехме пъзъла. Нищо друго не ми трябва в момента. Хора, наистина доста ме е трудно. Но не трябва нищо в момента. Пъзъл сме го взели това. И така! Хора, успяхме! Успяхме! Хора, това пак е много трудно, ще ми стане. Значи, гледай натам. Идваме тук. Така. Хора, да! Рамна, фибабала, килешава, Хора, доста добре се справи. Какво са? Тъй като се заедоци повече тя жълтите мръсни топки, тогава натам взех се гръбна. Не. Хора, това няма на пас, много ще ми бъде труден. Хора, доста ми е трудно. Не знам какво трябва да направя на по-лево. Добре. Хора, тия колко досадни топки идват и доста не мога да играя. Бегам!
да се прави. И хора, ударят по един лайк. И това е от 5-та част от мене. Чао!